Здравейте хора, аз съм Теди Про. Виждате горе по това феймскам, че много се запалих. И това вече най-вероятно ще го има на почти всички клипове. И сме в Minecraft Survival. Най-дях имах един клип. Преди този заснет обаче имаше фейл. Един ден, както си вървях, гръмна една светкавица. Зевс дойде на гости и направи тази дупка. И аз снимах и падна. Загубих всичко. Но след което, за мое щастие, успях да си върна абсолютно всичко. Но за съжаление лъгал да се преряза. Затова днес не знам какво ще правим. Може би ще ходим да събираме нещо. Ще ходим в Недър. Той е чест нещо полезно. Не. А къде беше копчето? Тук нещо, някакво дърво. Имам темен защити. Кажете да си 9 плюс бутончета. Да, си имам още 50 дърво, обаче как за 99 плюс. А ето тук работи ли? Да, работи. Значи чакайте, с правим едно бутонче още. И слагаме там, само так. Някакви блокове поне взех ли? Но са лотър. Оу! Вода в Недъра. Може би. Аз съм с Депстрайдър бутушки. Вода в Недъра. Ще се възползваме. Чакайте, ето тук горе имаше това място тук. Иска да го поправя малко, защото е много лошо. И хора, да знаете, че YouTube за малко бях да ме баннат. Защото качих едно клипче на GTA San Andreas, което беше 15 минути и 5 секунди. И за 5 секунди ми направиха проблем. Это просто е Genial. Genial е това. Това е Genial. Насред водата, защото е Fog Forest. Защото от този портал вече може да се прибърат някакси до нас. Топа там. Аз не помня, обаче мисля, че ходих на около 500 блока. Да, след като така ще маркираме. Гати як цяло. Да, ето е там и е хубаво. Много ме е страх. Много ме е страх, нали? Имаме прекалено много топчове. Как ние ще играем без зомбите.
Адак преди малко, когато излизах от ония трап. Тишки съм Breaking 2. И като има нещо, има, който го дава. Така, тук беше имаше Creeper Explosion. Никъде ли никакво зомбита? Никъде ли никакво зомби няма? Да, но е така да ви се прережи света. Леково му удари. Ето тук има някакъв стон, който вече стане кабелстон. Не знам кога просто Efficiency 5, затова я носа. Нашия Efficiency 3 на Breaking 3, Fortune 3, Breaking 3, Efficiency 5. Доста добра магия. Магиосническата ми маса. Значи да поръчно мяташ го и да ти го плюе някакъв енчант. Сега изтръл до тази. Виж сега тук да събера това дърво. Ами хора, този клип беше много скучен, но какво да се прави. Но все пак успяхме да сложим вода в недъра, което си е постижение. Нека ми замля така. Дяволите какво стана? И това беше всичко от този клип. Аз бях Теди Про. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да дадете лайк. И ако не сте се абонирали, да се абонирате.